Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа какви са разликите в качеството на картината между стандартна TN матрица, която се използва в повечето лаптопи, и по-добрата IPS матрица. За тази цел ще използваме два модела от изключително популярната V3 серия на Acer. Моделът в дясно е със стандартна матрица, а в ляво е новата конфигурация на V3, която разполага с IPS екран. Няма да правим сложни технически тестове, искаме видно да покажем какви са разликите. А такива определено има, особено при ъглите на видимост. Като цяло IPS осигурява по-точни цветове от всички ъгли на видимост, ясна картина и постоянно време на реакция. Ако сте забелязали, ако докоснете с пръст екрана на стандартния лаптоп, то в тази област става по-светъл или се появяват изменения на картината, докато при IPS това го няма. Решихме да сравним IPS матрицата и с екрана на Asus M56, който разполага с не лоша TN матрица, но и тук разликите са видими. Бихме казали, че IPS екранът е задължителен за хората, които желаят да се занимават с фото, видео и 3D обработка. Но разбира се, това не означава, че този тип матрици е предназначен само за тях. Всеки може да види разликите и да си направи извод заслужава ли си или не.